Това е пети епизод на моя подкаст Aesthetic Brains. Аз съм доктор Мария Хаджийска. Днес моя гост няма нужда от представяне, защото като си помислих, че трябва да представя моя гост пред последователите в YouTube, в Spotify на моя подкаст, които все още са доста нищожно количество, но сте силни, обичам ви и ставате все повече, така че със сигурност ще се заформиме една стабилна група. Няма нужда от представяне, защото това е царицата на YouTube, на социалните медии. Антоанет Пепе, ети, радвам се, че днес си тук при мен. И аз много се радвам. Ти си всъщност, как да кажа, родоначалника на женските YouTube канали в България. Преди да има блогъри, ти правеше блогове. Точно така. Ама ти толкова комплименти, чакай, изчервих се, сега малко да се центрирам. Но да, отдавна започнах, много отдавна. Как ти се роди тази идея? О, тя се роди в едни години, когато блогове в България наистина нямаше. И всъщност работих една работа, която хич не беше по вкуса ми, но бях решила, завършила съм в Англия, сега нещо сериозно трябва да се работи, да се доказваме на родители, баби, дядовци, нали знаеш тук как седят нещата. И започнах да пиша европроекти. Което беше окей, нали, просперитетна работа. Да. Но аз суха. Да. Скучна. Да. Въпреки, че бяха проекти, които аз измислях. Да. Обаче пак има нормативни актове, нали, едни граници, които ти не можеш да прекрачваш по никакъв повод. И така две години или година и половина по-късно, моя приятелка се раздели с гаджето си и започна да ми звъни по телефона. Викам, миличка, може ти се дава имейли. Тук ме гледат всички. Ще се надъхваме по мейла. И отговарях на английски, просто защото се бях върнала от Англия и ми беше готино така да си пиша някакви есета. Тогава всъщност се роди идеята за писма до Антоанет, защото си дадох сметка, че много хора нямат на кого да споделят. Срам ги е, не искат да бъдат осъждани или не искат да ангажират близките си, защото знаеш, те, ако примерно чуват нещо кофти, което ти се случва, веднага се настройва срещу другия човек. Да, нали или така? Ги натоварваш. Да. Искаш да ги предпазиш малко от натоварване. Точно. И тогава си казаха, бе, я да напускам работа и да правя блог. Пуснах работа. Между другото, тогава ми платиха двойна заплата, за да напиша един проект. Викам, а, можело. Можело. Така ти се отключи. Да. И започнах да правя този блог. И между другото, много хора така ме гледаха с въпросителна в очите. Ама как така? Ти завърши Англия, какви с тия блогове? Нали, в политиката щяхме да те вкарваме. Нали знаеш за какво става въпрос? И аз не. Ще си следвам сърцето. И така, като си следваш сърцето, с писмата до Антоанет стана много известна. Кога беше момента, в който осъзна, че си станала известна? И че вече не си Ети, а си Антоанет Пепе. Да ти кажа, за ден днешен не се възприема като известна. Даже малко ми е странно, като прочита някаква статия за себе си. Малко се е нощата за друг човек. Не го възприемам. Така, може би съм... Всъщност съм отгледана в семейство, което няма популярни лица, да кажем. Тоест не съм била наясно какво точно предстои, какво ме очаква. Но както казва най-близката ми приятелка, най-ветровито е на върха. И аз това го усетих. И е така. Тоест ти трябва да си готов, че стигнеш ли до там, няма да е цветя и рози, както е в началото. Когато си още нишов, харесвате ни 2000-3000 души, което не е никак малко. Но това е едно като семейство. Беше най-в началото, беше много комфортно за мен да си споделям с тези хора. Пишехме си, те ме питат за съвети, аз също ги питам. Беше много готино комюнити. Вече с нарастването на последователите започнаха да нарастват и недоброжелателите. И отговорностите, да. Но... това е нормално. Както се казва, най-известните брандове в света имат 50% последователи, 50% нали, хора, които много не ги харесват. Уша, ама всъщност са верни фенове. Щом защото... ги следят, да. Значи не изпускат нищо. Така, вдигат енгейджмента. Да. Аз това го усетих при мен, когато се върнах от Дания и направих първото си видео на български език. Този, че направо експлодира. Буквално имаше, си спомням, 10-20 хиляди гледания в рамките на няколко часа. Аз не можех да повярвам защо. Аз просто споделях защо съм се върнала в България. Нищо толкова специално. Но очевидно тогава е имал някаква нужда и необходимост от нови лица, млади, надъхани и особено пък майки. Защото тогава нямаше блогъри, майки, инфлуенсъри. То нямаше инфлуенсъри, но нямаше майки да споделят. Само една имаше като мен в тези години. Та пазара имаше нужда от такова лице. Всъщност ти по този начин...
това, че си толкова искрена и достигаш и говориш на езика на хората, и хората започват да те чувстват много близка. Заради това те, според мен, толкова, заради това всъщност и ставаш толкова популярна, защото в абсолютно всички... Аз не съм ти ги гледала всички влогове, трябва да си Слава призная. Слава Богу, иначе как ще, нали, имаш по-важни неща да гледаш ти. Да, аз не съм ги гледала, но просто фидбека от хората е, че те те чувстват супер близка. Те биха приели всякакъв съвет от теб. Ти им влияеш на някакво ниво. Даже аз съм сигурна, че има хора, може би, може и да ми кажеш, на които неща, които ти споделила, им променил живота. Или са започнали в някаква конкретно корено различна посока да вървят, само заради това, че ти си ги вдъхновила. Това, че ги инспирираш, е велико според мен. То, това е движещата сила. За мен винаги това е било, защото то се превърна в работа, но не това, че изкарвам прехраната си с това, е мотиватора за това, което правя, категорично. Тъй като е имало приливи и отливи при мен и знам, че когато ми липсва готина обратна връзка, надъхваща, аз се свивам. Тоест на мен това всъщност ми е водещото, а не имам ли кампания или нямам. Така че със сигурност това, че са ми давали тази обратна връзка, че съм вдъхновила някоя жена, мъж, няма значение. Да, има и мъже, което е много интересно, но има татковци, спирали са ме, казвали са ми... Много ти благодаря, че пусна еди кое си видео. Заради теб отидох да присъствам, реших да присъствам на раждането на детето ми. И ако не беше ти това видео, аз нямаше да го направя. Нали? Давам някакъв пример. Това е момент, просто... който се помни цял живот, който ти променя живота. Да, просто аз гледам да не ме е страх от табу теми и всъщност да ги представя, може би не директно винаги, но да не се притеснявам да ги показвам на обществото, тъй като живеем в държава, в която табутата съществуват и хората биват осъждани за всякакви неща, като например, нали, един развод може да е причина за буквално раздор в цялото семейство, което, нали, знаеш, на Запад не е точно така. Там щастието е водещата сила, а не какво ще кажат хората. Така че това за мен е. Ако мога да разбивам табутата, ще е супер. Кажи ми, когато беше малка и в училище, каква искаше да станеш като пораснеш? Представяше ли си, че ще станеш, че ще се занимаваш с нещо, което ще индиректно или директно дори ще помага на хората? Искаше ли, имаше ли тази филантропия в тебе да помагаш на хората? Имаше ли го това чувство тогава и искаше ли с нещо такова да се занимаваш, а не с европроекти? О, да. Да, въпреки че тях помагах на хората, на учениците, горе, на север. Но да, винаги съм искала да помагам. Аз даже такива книги четях, има една книга «Пилешка супа за тинейджерската душа». Да. Тоест аз четях такива неща, които аз реално правя в момента, като споделям някакви истории, там споделяха истории. Искам да ти кажа, че като дете, дори лелките в детската ми споделяха неща. Тоест аз си го нося като енергия. Не всеки човек, когато седне срещу теб, ти идва да му споделиш нещо лично. На мен ми се случва да отида на бизнес срещи и човека, който е CEO на голяма фирма, да почне да ми споделя истории от личния си живот, което е много интересно. Да, това не се случва въобще на повечето хора. Но на мен ми се случва и не е странно, аз не го чувствам като проблем или не ми е дискомфортно, нито на човека отсреща. Тоест, аз го нося това в аурата си някак. Така че според мен ми е било предопределено. Аз си мислих, че ще се занимавам или с журналистика, или с право. Така че до някаква степен, нали, някакъв миг, защото някаква... правото знаеме какво прави. Целта е да помагаш. Така че да, усещала съм го. Някакъв съвет, който имаш към младите хора в България. По какъв път да поемате, как да се реализират, как да бъдат като Антоанет Пепе? Не, те не трябва да бъдат като мен. Това е много всички важно. Всички хора, да, които искат да бъдат като те. Аз знам, че то в момента ние го бръщаме на шега, обаче на теб всъщност въобще не ти е лесно и мултитаскваш с 1000 задължения. Знам, че си супер дисциплинирана и наистина много успешно се справяш с всички задачи и да балансираш личен живот, семейство, кариера, работа. Преди малко ми каза, че почваш да снимаш пак влогове, да, защото как може толкова време да не си снимала влогове? Да, така че всичко е on track при тебе. Кажи ми... Ох, аз не искам хората да са как ще мен, ги посъветваш? Но искам да бъдат, искам. Би ги посъветвала да бъдат автентични, защото за да стана това, което съм, аз съм следвала сърцето си и себе си. И родителите ми не разбираха това, което правя, и приятелките ми също казваха, ети ти не си добре, буквално ти казвам в най-близкото ми обкръжение. И до ден днешен те работят това, което са работили тогава. Нали, те не са променили поприщата. Имаше приятелки, които в
аз някъде бях чела, че казваш на едно място, че имаш приятелки, които са си правили някакви фалшиви профили и са ти коментирали отдолу видеята и постовете. Да. Какви са тези приятелки неща сега? Ама с добро са го правили или с лош? Чакай. С лош. А, не съм ги хванала кои са. Не нямам си идея. Не, но имаш нещата... ли такива приятели, които са ти недоброжелатели? Да ти ти кажа... ги усещаш много хората, така че ще знаеш. Да, но аз вече премахнах огромна част от тях. В момента може да се каже, че имам едно близко обкръжение от момичета, да, от които обаче с 2-3 се виждам често. Това е. Аз просто нямам вече този широк спектър от хора, с които да прекарвам времето си, тъй като то е толкова, толкова малко време имам за това и гледам да го прекарам с хора, които ме надъхват, които ме зареждат. Хора, които когато погледна в очите, виждам искрица и които ми дават и надежда и щастие, разбираш ли? Да. Когато усетят, че има някаква жлъч, че има нещо недоизказано, че ме гледат мнително, че като споделиш някаква радост, не ти се радва, защото, знаеш, много често близките в кавички, които всъщност не са ни близки, се радват или са до нас, когато ние не сме добре. И тогава ще донеса вино, нали, ще дойда да си поговорим, да ти помогна. А когато си щастлива, са малко по-пасивни. Това не е приятелство. Нали? Приятелят трябва да е щастлив, когато си летиш в облаците от щастие, защото си влюбен, защото изкарваш пари. Няма значение защо. Много хора всъщност се... точно това е, че те черпят енергия от твоите негативни емоции. Така е. Това ми се е случвало също на мен много често. Така че аз определено мисля, че когато ние сме щастливи, много малко хора биха имали смелостта да бъдат с нас на върха. Точно така. Кой е сега с теб на върха? Ти в момента на върха ли си? А, не, сега не мисля, че съм на върха. Кога ще сега най-много ме изписаха по всички медии. Не знам, аз смятам, че в България това нещо да си на върха е малко странно. Много е малка държавата, да се чувстваме като някакви известни личности, нали? Така е. Да. За да си навърха, бъди в световен мащаб, тогава мога да кажа, този човек е навърха, има малко такива българи. Да, обаче на фон, айде, процентно съдържание, на, ако разделим популацията, ти в момента си една супер атрактивна личност, която се следва от цяла България, за добро или за лошо, искаш, не искаш, ти си навърха. Какво още имаш да постигаш? Какво още ти стои на дневен ред? Искам да променям за добро неща. Не знам как да ти го обясня. Как? Това ми е като движеща сила. Ами, ти знаеш, написала съм книга. Тази книга беше по-скоро история от личният ми опис. Да. Виташ ли добре? Но искам, например, ако правя нещо в тази посока, да бъде по-скоро нещо, което да помага вече конкретно на хората. Тоест, не е само те така да четат и да се опитват да си перефразират нещата, за да си помогнат, защото там черпят от моя опит, а нещо, което да бъде много по-структурирано. Да. Нали, давам някакъв хинт. Просто това за мен е най-голямото щастие. Някакви сесии, дори психотерапия. Това. Еми, с Антоанет Пепе. Ако завърша психология, дай да че не бих си го позволила, но... Може би на тебе не ти трябва да завършиш психология. Щом всички е така иска да си изливат душата пред тебе, значи според мен няма нужда да завършваш психология. Просто да, трябва има го този елемент. Знаеш ли, аз даже наскоро получих съобщение в Инстаграм и то не беше едно. Точно за това си мислих и ми казаха, ети, ако има възможност да си плащам за лайф коучинг сесия с теб, да, идвам. Именно. Аз... Ама как така, чакай, аз не, съм лайф коучинг и някакво такова групово хили. Групово рестарт на нервната система, на психологията. Аз мисля, че нещо такова, в нещо такова и в такава светлина би ми било супер интересно да те видя. Леле, направо се родиха идеите. Виж колко ценно среща. Това е този подкаст, да се много раждат идеи. Ами чудя се, аз в момента тръгнах по един малко по-различен път. Започнах да чета книги. Като казвам личностно развитие, нямам прави приложена психология, да, по-скоро духовни, да, интересни нещачета, които много ми променят нагласите и ми променят изцяло, може би, посоката. Не искам да спирам да бъда онлайн. Харесва ми. Да. Аз съм социална и това да имам контакт с толкова непознати хора, на мен ми харесва. Да. Зареждаме. Така че не бих спряла, но може би ще добавя нови теми и ще ги инкорпорирам в това, което правя, за да има още по-голям смисъл. Защото, знаеш, те толкова инфлуенсъри се навъдиха, писнани на всички да гледаме реклама на червила и, да, на продукти. И на мен ми е писнало, казвам го най-сърдечно. И дори сега и ти можеш да видиш всички колко по-малко реклами правя. Абсолютно. Свела съм и до минимум. Да, не ми е приятно. Предпочитам по различен начин да си монетизирам това, което правя и да така по-малко клиенти да избирам, които са ми, то винаги са ми били на сърце, а то път още повече. Защото предпочитам да... Ти ли си избираш посоката, в която да се движиш и в която да се позиционираш в социалното пространство, или тя е провокирана от фидбека и от хората и от коментарите, които четеш?
Две в едно, категорично. Много, много ми помагат последователите, защото те са ми като, как да ти кажа, аз ти го казах по-рано, на голямо семейство, има хора, които ме харесват повече, други, които не ме харесват, но понякога и в критиката намирам всъщност позитив за себе си, да видя на къде съм тръгнала. Да, имаше период, в който беше много по-комерциално това, което правих, но то така се случи с, както ти казах, да. Пазара имаше нужда от майка с деца. И се започна един клиент, втори, айде, искаш ли пък аз да кажа, не ми е трудно, като харесвам нещо или някой. И аз, да, айде, нали, ще снимам тук, не знам какво. И в един момент нямам време за креативно съдържание, което на мен ми извира от душата. Тоест, тогава си дадох сметка, че може би трябва да дам една крачка назад и да започна да правя точно тези неща, с които съм започнала, които не са били комерциални. Които всъщност са привлекли всички хора към теб. Точно така, да. Като бях наскоро, между другото, преди миналия месец бях на едно обучение за, и аз за дигитален маркетинг в Мадрид, и там ми казаха някакви много световно известни коучове и така нататък, казаха, че когато започнеш, което това нещо, което ти каза, имаш 2000 човека, които те те следват и ти ги чувстваш като семейство. Да. Даже един от тях каза, аз знаех моите последователи поименно, им отговарях. Ванка, примерно, в коментар, така и така, това направи. Обаче в момента, в който ставаш все по-популярен и в момента, в който тая снежна топка се търкува по баира и става все по-голяма лавина. И по-голяма лавина, ти не можеш да... Малко това те отдалечава, все едно не сте пак едно семейство, а те отдалечава и има дистанция. Липсва ли ти това да бъдеш по-близка с твоите последователи или ти харесва тази дистанция? Не ми харесва дистанцията. Аз самата може би малко се изолирах, тъй като когато си на прицел и когато усетиш, че всъщност ти се дразнят много хора и не те харесват и те осъждат за неща, които реално не би следвало да те осъждат. Да. Те са си, нали, твои лични избори. И се прибираш черупката си и даваш назад и си казваш, чакай малко сега, защото ти може много да се объркаш. Ето това е как твоите последователи оформят хода на точно начина така, по който ти искаш да се позиционираш в социалното пространство. Аз точно това ми беше предишния въпрос. Да. Въпреки този натиск, ти няма ли моменти, в които си казваш не, аз знам моята мисия каква е и аз ще продължа да правя това, което правя, независимо те как ме възприемат или не. Всъщност ти това си направи. Това направи. Да. Да, защото останах. Аз можех да наистина да не се появя отново, особено след миналото лято, когато ми беше отнет избора сама да кажа какво случва в живота ми. Една сутрин се будя и ми звънят приятели и така нататък. Всички около мен и ми казват, ети, прочете ли това и това за себе си? И аз отварям и осъзнавам, че ме снимат тайно, качват се снимки тайно, коментира се личния ми живот. И вече когато се стигне до там, или има два варианта. Един е това да те пречупи край, просто да изчезнеш от пространството и да поемеш по нов път. Другия е да си изтупаш и да продължиш по-силен. В моят случай аз не съм човек, който се предава лесно. И да, отнема ми понякога време да се изправя, но рано или късно го правя. Може би това е моята суперсила, ако трябва така да определя. Да. Така се определили и близките ми, че колкото и да рухвам, аз ще намеря начин да се справя сама. Как се самозалепяш? Кажи някакви полезни практики. Е, сега ще ни гледа някой, ще ни слуша в колата. Някоя жена, която е чула 10 лоши коментара по своя адрес. Кажи просто как да се събере отново, да се стегне и да продължи. Защото за мен това е варианта. Да. Не трябва да допускаме ние да бъдем пречупени. Така е, но според мен всичко идва малко по-надалече. Всъщност ние ежедневно трябва да полагаме усилия в това да знаем кои сме и да се обичаме. Защото на мен ми се е случвало да има атака към мен и аз като не знам коя съм в този период на живота ми. Защото знаеш, хората се губят и намират. Така е. И като кажеш, намерих се и те, ама ти колко пъти ще се намираш? Ама понякога 100 пъти. Нали, той има много ситуации, да, в които ти се чупиш, рухва всичко и започваш от начало. И всъщност сега, точно в момента, това е едно от нещата, върху които много усилено работя, да знам коя съм и това, което чета за себе си, да го приемам като мнение, но не като нещо, което да асоциирам със себе си директно и да си го лепвам като етикет. Защото винаги етикети ще има, независимо дали в корпорацията, в която някой работи, или в онлайн пространството, или ето в твоята професия, винаги има етикети, винаги ще има някой, който няма да е доволен и щастлив. Да. Но ние ако не знаем кои сме и какво правим, това ще ни влияе и всъщност рано или късно ние можем буквално да се изгубим в тези мнения, то по-добре да затваряме капаците и да приключваме с това, което правим. И всъщност аз може би по някакъв начин винаги съм знаела коя съм и съм знаела мотивите си за това, което правя. Тоест, това е може би най-големия съвет, да знаеш каква е твоята вътрешна мотивация.
Аз знам, че не лъжа хората и че правя това, което обичам със сърцето си. Толкото и да ми казват, ти го правиш заради еди какво си, аз знам, че това не е вярно. Да. Разбираш ли? Тоест, ти трябва да знаеш кой си. Няма да, как защото друг ако да ти не знаеш кой си, ти си изгубен край. Света може да ти каже кой си, ти можеш да вземеш, че да повярваш на това, да, което те ти кажат. И накрая отиваш при доктор, при психиатър да се лекуваш, защото се стига и до там масово, особено в моята професия, масово. И аз съм ходила на психотерапевт и на мен ми е било много трудно. Помага ли психотерапията при такива ситуации? Според мен всеки трябва поне веднъж всъщност, живота си да отиде. Всъщност ти имаш нужда от една Антуанет Пепе. Ние ти на кой пишеш писма до Антуанет? Кой не твоя? Затова написах книга, аз си го излях. Аз си го излях. Това ми беше моята терапия, признавам си. А терапевта ми е помагал в годините, но то пак малко става така. Стивам на терапия, изведнъж терапевта отсреща, почва и той да ми споделя. Просто такава ми е същността очевидно. Може би е трябва да бъда психолог. Всъщност, като това е много интересно, което казваш, че терапевта започва да ти споделя. Много интересно, че човешката природа, за да можем ние да надграждаме, да растем, да ставаме все по-силни, ние не можем да го направим това сами, ние трябва и да дадем. Така че когато се откъсне нещо от себе си и ние го дадем на човека срещу нас, независимо дали е в работа или в личен живот, в какъвто и да е план, по този начин така правим и селф-терапия за себе си. Абсолютно. Даже мисля, че на един от принципите там на анонимните алкохолици е да помогнеш на друг човек, който има същия проблем. Са тая аналогия може да е малко абсурдна. Но така да, е. Да помогнеш така на себе си. И по принцип, по този начин ти лекуваш и себе си. Това е стъпка в терапията, да излекуваш себе си от едно пристрастяване, като помогнеш на друг по този начин, ти се самолекуваш. Така че твой терапевт се самоизлекува. Много този елемент. Ама те точно така си пишем с последователите ми. Аз поделям нещо в книгата, което тя ги е докоснал и което те, в което те се припознават. След това те ми го споделят това нещо. Аз, четейки за тяхната история, лекувам себе си. Точно така е. Защото ние го дискутираме след това. Пишем си. Аз вниквам в историята на човека отсреща. Виждам как той е допуснал грешките, които аз съм допуснала. Да. Не грешки, опитности. Нали, толкова значи грешка. То без грешки няма как да порасне в този живот. Нали, пробваш, не става, пробваш по друг начин. Иначе живеем все едно в една капсула, ако всичко ни е перфектно и го правим по правилния начин. Розов балон. Да, няма вече розов балон. Исках да те питам. Вижте, съм розов. Нарочно, да. Нарочно е. Исках да те питам, обаче говорим от тема в тема и не стигаме до там. Та, миналото лято за първи път разбрах, че пишеш книга и ти каза, абе, нали, имахме някакъв разговор с теб, отивам сега в планината за 4 дни, няма да съм тук, ще си пиша книгата и аз, нали, е така. Добре, ходи в планината, пиши там каквото пишеш. И ще се видиме после, да се разкрасяваме с някоя терапика. И ще се видиме после да си говориме. Супер странно ми беше. Също това е било твоята... твоето самоизлекуване. Да. Пътя към себе си. Да много си откриеш съм себе си. Uh-huh. Розовия балон. Един розов балон ли има в този живот? Но много са според мен. Зависи и колко допуснем да се как надуят. Да ги, как е хубаво да ги пукаме още в началото, да ги пукаме като станат големи или те сами да се пръснат от цялото това напрежение? То да ти кажа, няма искам, не искам. То ще се случат и трите неща според мен в един или друг аспект. Дали ще ни уволнят, дали ще ни зареже голямата ни любов, дали ние ще оставим човек, който е токсичен. Рано или късно те се пукат. Всъщност те са част от пътя ни и аз всъщност нямам нищо против да има още розови балони и да излизаме от тях по-силни. Но тази книга за мен беше... Боже, колко съм ревала, ако знаеш, като съм я писала. Просто идва да ми донесат рум сервиз в хотела, където я пишех. То беше толкова уютно, навън сняг, страхотно беше. Влиза човека да остави храната, тя е една подута жена, ни сълзи. Ма вие тук сама ли сте? Да, сама съм, още по-странно изглеждаше, нали се сещаш? Аз пиша книга, добре. Кой беше първият човек, на който даде книгата да я прочете? Оле-ле, е може би майка ми. Мисля, че тя чете, да. Защото тя много хубаво пише и като млада така имала интерес към литературата. Да. И баща ми също, но на него му я дадох след като беше готова. Тя ли ти беше първият така редактор, да, своеобразен? Да, реално аз редактор като редактор не съм имала. Имах коректор, който прави там някакви, да, правописни грешки. Но нямах редактор, който да променя параграфи, фрази и така нататък. Нямаше такъв човек. И затова тя се чете книгата точно като написана... За ден и половина. Да. Буквално. Да. Не можеш, да, там, няма нужда да спираш. Mm-hmm. Ако е имало редактор, щеш да е много по-структурирана и много по-като учебник. Така си я излях и то, ако си я чела, знаеш, напред, назад, днес се случва нещо, после преди 10 години.
Идеята ми беше хората да видят как днес съм там, където съм, точно заради еди кое си нещо. Разбираш ли? Да. Причинно-следствените връзки, които не са от вчера до днес. Те може да са от детството, от първата любов, нещо, което тогава ни е повлияло и днес рефлектира по някакъв начин в новата ни връзка. И исках това да усети читателя, защото когато някой каже: Антоанет, ти си такава, така де, но има много багаж, за който да. Вие не знаете. И аз не съм споделила за него онлайн и съм предпочела за първи път в писмена форма, по-дълбоко, по-аналитично дори. Тъй като в едно видео няма как, по-на повърхността седиш. И в този процес, пишейки, ти да помогнеш на себе си и да излекуваш себе си. Да, да си излекувам раните, да ги приема по-скоро, че са там. Да си наясно. Че ще има белези, да, няма вече да има коричка, тя ще падне, но белега ще е там, като татуировките. Нали? Виждаш си татуировка, ти си кажеш: а, е тази татуировка ми напомня за еди какво си. Това е с белезите по душата ни. Ние, ако се замислим, ще си спомним всеки един белег или всяка, дори всеки един скандал, в който ние участваме и си такъв: а, е тук реагирам така, защото това ми напомня на онзи момент, в който някой ме е наранил и аз сега, нали, идвам тук като онази ети от едно време и започваш да се анализираш и да се коригираш. Израствам всеки ден. Има много неща, които искам да подобря в себе си, в характера си, но отнема време. Втора книга ще пишеш ли? Да, много искам, но няма да е въобще същата. Искам да е малко по-различна. Ако сега вече, след една година, не една година, откакто издаде почти. Розовия балон, почти, да. Трябваше да напишеш наново, какво щеше да промениш? Или щеш да напишеш по същия начин? Може би щях да я напиша по същия начин, нямаше да се получи по същия начин, защото тогава минавах през други катаклизми в живота си, те ме провокираха да съм по-емоционална в дадени моменти, да седна, да напиша 50 страници в рамките на една нощ. Така че, разбира се, периода ме е вдъхновявал по някакъв начин, но аз винаги съм писала, това е моят начин на писане. Не мога да седна и структурирано, логично да подредя една история, а винаги трябва да има елемент на емоционалност, напред, назад, малко така да объркам читателя и накрая вече да си каже: а, окей, да има съспенс. Да. Аз така обичам да има съспенс. В книгата ти, дайде, защото все пак моя подкаст е, нали, за здравословен начин на живота. Така е. Да засегнем малко и тази тема. Ти говориш за трудния период, когато си била по-млада, който си имала с килограмите, анорексията. Кажи, дай някакъв съвет на всички, които се борят с това. Какво на теб най-много ти помогна? Първо, да осъзнаеш, че имаш проблем. Защото това нещо е почти невъзможно, когато си в проблема. Сам ли осъзнаваш, че имаш проблем или някой трябваше да ти каже? Ами, да, някой който ми каза. Помогна. Баща ми каза, защото виж, аз виждах хората как ме гледат. По улицата, в училище. Аз се бях затворила в себе си. Слушах музика постоянно. Не исках много да комуникирам. Пък съм по принцип социален човек. И си бях в моята черупка, тъй като това е най-големият ти враг и най-добрият приятел, тази зависимост, нали? Да. Анорексията. И всъщност ти си имаш това нещо и малко нямаш нужда вече от никой друг, пък и не искаш тези хора да ти се бъркат във филма с, нали, зависимостта ти. И ако баща ми не беше човек, който да ми удари шамар метафорично, може би по-дълго щеше да се проточи, пък не знам и какво щеше да стане, не искам и да си го помислям. Но той, слава на Бога, имаше отпуска, качи ме на кантара, просто каза: тате, много си слава, нали, качи се да видим колко кило си. Аз му казах: еди колко си съм, спокойно. Защото аз тогава имах мисия, 2 килограма да сваля. И аз си казвам: колко килограма съм. Той казва: добре, окей, нали, айде качи се. И се оказа, че съм примерно 8-10 кила по-надолу от това, което аз съм си мислила. Аз не се мерих тогава, да, аз не се качвах на кантара. Не се мереш, не. Да, просто... Имаше нещо в главата ти като цифра, която си мислеше, че си, и всъщност реалността е била коренно различна. Коренно различна. Тогава ли беше момент, който осъзна, че имаш проблем? Първо страха, че ще ме вкарат в болница. Въобще не дойде до това, че мога да буквално да си замина. Защото вече на тия килограми става наистина много опасно това, което съм правила. Колко килограма беше? Под 38. Да. А сега съм, деца вика, 10 кила отгоре. Да. И съм слаба. Което просто е било някакво тотално безумие, защото аз се виждах в огледалото, разбира се, пълна. То това е големия проблем на тези болести. Имаш тотално изкривена представа за себе си. Като при прекаляването с естетичните процедури. Да. Това е другия голям проблем тук в много на голям ширини. Проблем е на нашите ширини това нещо, че се виждаш в огледалото по начин, който ти всъщност реално не изглеждаш. Наистина ли е така? Виж, аз не съм много, се замисляла за това много нещо. Много е тежък този проблем. И аз вече започвам
всеки ден, като се срещам с пациенти, започвам да осъзнавам как моята професия не е просто да съм естетичен дерматолог, психотерапевт трябва да съм, трябва да им давам някакъв коучинг и някакви наставления, да. И даже да ги уверявам хора, които, жени, които са красиви, нали, не говоря за някакви популярни лица, с които работя, просто наистина много красиви жени, че са красиви. Хората нямат самочувствие. Много масово. Е страшно това. И аз не мога да разбера на какво се дължи то. Аз мога. Кажи. На филтрите в Инстаграм. Те не са само в Инстаграм. Примерно. Добре, как ще го... преди два дни там прочетох, че вече във Франция има закон, mm-hmm. инфлуенсърите да качват снимки с филтри и без филтри. Ти качваш снимки без филтри, ти супер естествена, видеята са ти естествени, виждали сме те с коса, с пъпки, с всичко. Така е. Да, човешки, нали? Да. Един човек от плът и кръв, със своите несъвършенства, със своите недостатъци, със своята искренност. Ние всъщност не сме ли всички такива и филтрите какво ни крият? Смисъл, те какво крият? Еми, карате да се чувстваш добре за секунда, защото получаваш тия лайкове, които всъщност може би не би ги получил по същия начин, ако беше по-различна снимката. Въпреки че, може би тук трябва да се поправя, защото има готини инфлуенсърки от чужбина, които качват снимка с филтър и без, просто да покажат разликата. Mm-hmm. И те реално са мега популярни, защото хората се кефят, че тези хора са като тях. И те имат пъпки, те имат бръчки и така нататък. Но когато ти виждаш едно уеднаквяване и 90% от популярни личности изглеждат еднакво. И с кристална кожа, която в реалния живот не е кристална, е с акне, примерно. Но виж, това почва от филтрите, обаче наистина голяма част от популярните лица, не казвам България, по принцип. По принцип, нали, се следва един модел Кайли Дженър, айде всички като нея. И се започва, искам там филър, ти знаеш по-добре Кайли от мен. Дженър, всички, да. Което аз, това за мен е безумие. Аз когато идвам при теб, ти казвам, добре, кажи какво мога да направя, да съм си себе си, но просто да съм се на идея. След като разбра, че съм манифестор, преди това беше твърдо. Аз знам какво трябва да направя. Ама не е така, ти ми, не. То може да съм го мислила, но като влязох в кабинета, то вече не беше аз знам, беше кажи какво да... Смисъл, не знам как да го обясня, чисто енергийно, аз усетих така малко по-надолу от тебе. Окей, сега ще я слушам. Ама не, това е много хубаво, защото когато става въпрос за, нали, този случай, в който ти си доктор, аз съм пациент, аз трябва да имам доверие и реално да се оставя в твоите ръце. Mm-hmm. Защото пък ако ти ми се поведеш по моя къл, айде, аз знаеш, че обичам да съм естествена, но ще дойде някой да ще каже, давай тук филари, чип нос. Най-големите грешки, които съм правила в моята професия, като си правя един много жесток себе анализ, такъв деконструирам си личността, са именно когато съм послушала някой пациент какво да направи спрямо неговите възгледи и не съм си следвала моите възгледи и вече съм станала супер желязна в това и казвам просто това не мога да го направя, чао. Има мога други... да направя друго доктори. Нещо, което ми е в моята глава и така. Но доста голяма аналогия има сега, като се заговорихме между това, което ти си преживяла и този проблем, с който ти си се преборила, анорексията, и в момента тя се нарича, тя има психиатрично наименование, така дисморфия. Е. Да знам за това нещо, да. Боди дисморфик синдром. То всъщност е боди дисморфик синдром е за анорексия и за, нали, проблемите с килограмите, а фейшал дисморфик е за лицето. За това как ние се виждаме по един... Много е странно как пациентите, когато идват, те знаят, че не могат да изглеждат като Кайли Дженър. Аз им казвам, не може да стане като Кайли Дженър, и те вадят снимка, примерно, на телефона и казват, добре, но аз знам, но че така пак не може да стане. Но все пак не може ли една любимата мерителна единица на българския пациент, една идея просто да стане. Една идея да стане като Кайли Дженър. Ми, нали, няма как да стане. То като ти е друго лицето, няма как пропорциите. Да стане. За мен този въпрос, като го чуя, това означава задължително, че някой има някакъв психологичен такъв подтекст. Да. Мисъл, има някакъв проблем. Той е човек. Айде, не бих го нарекла луд. Но ти имаш сериозна работа с него. Но имам, да. Но той просто е повече за психолог, отколкото за естетичен дерматолог. Защото ти да знаеш, да казваш, да, аз осъзнавам, но все пак това означава, че някой подсъзнателно ти още си мислиш, че можеш да се промениш по този начин и да изглеждаш като някой друг. Защо искаме да приличаме на някой друг? Ти искала ли си някой да прилича на някой друг? Никога. Аз съм такъв индивидуалист в това отношение. Дори като някой има същата дрех като мен, аз спирам да я нося. Аз съм много крайна в това отношение. Едната ми дъщеря прилича на мен. Така ли? Това, да. Малката тя иска да е като себе си. Да.
Така че тя от мен го е наследила това. И между другото, наскоро излезе една статия. Аз даже много ми стана мило, като я прочетох, въпреки че гледам да не чета, но ми я пратиха. И беше точно това, че всъщност аз визуално се различавам от голяма част от моите колеги, което мен реално много ме зарадва, защото ти аз съм ти споделила какви са моите притеснения. Чупила съм си носа като дете. Това ми се е превърнало в комплекс най-малкото, защото са ми се подигравали. Нали, но малко, но след така настрани изкривено. Много беше неприятно. Да, да. Но вътрешно аз нямам проблеми с дишането. Mm-hmm. И, нямаш изкривена нос на преграда? Нямам, както всички имат. Нали, всички си правим операция заради това. Добре. А, моя нос е много щупен, но нямам изкривена нос на преграда. Смятай. Добре дишаш. Дишам. Спя така. Си, не хъркам. Така. Но, идеята е, че първоначално направих едно видео преди години как да се преборим с комплексите и там споделих аз какво съм направила. И че ние трябва да тези уникални несъвършенства, всъщност да се радваме, че ни различават от останалите и че сме автентични. И тогава това видео буквално вдъхнови гръмно. Много момичета. Да, много хора ми казаха, бе, имах час, отказах се, няма да си правя операции и така нататък. Защото има много неуспешни операции. Да. Просто в близкото ми обкръжение съм се нагледала, имам приятелка с 2-3 операции, една след друга, на носа. Тоест много е опасно, защото дори да е най-добрият специалист, никога не знаеш. И всъщност, така бях много щастлива, че имаше позитивен отзвук, че помогнах, повлиях позитивно на много девойки да се възприемат, но години по-късно, след като все повече популярни лица са си направили ринопластика, започнах да получавам коментари, абе Антуанета, аропрей от това вещерски носа, айде, не е ли вече време малко се поправиш? Да, другата крайност. Тоест, въпреки, че те ми се кефеха за това, сега се появява пак, нали, то е малко вид малтретиране и турмоз, онлайн турмоз, то си е cyberbullying наименованието. Започва да те да бъркат там, къде знаеш, че имаш проблема. Те го знаят най-малкото от видеята. Обаче ти, ако си наясно със себе си, знаеш коя си и защо си тук на тази земя, това те по никакъв начин не трябва да се бори. И знаеш ли, веднъж ми бяха казали, че при мен парите ще идват през носа. Ако си променя носа, няма да съм успешна. Това ми бяха казали като малка. Не пипай тогава. Да. И аз, дори е така ми е минало през ума и си казвам, абе, представяш ли си? Предпочитам да си дързая в работата, отколкото да стана като другите. Минавало ми е през главата. Наистина, когато съм чела тези неща за себе си, е много кофти. И въпреки че аз до голяма степен се харесвам. Не се харесвам, ако съм недоспала. Комплекс ли ти е това всъщност? Според мен беше по-скоро... Имаш ли комплекс някакъв въобще? Има неща, които не ми харесват. Например, в тялото ми има такива, но те не могат да се променят. Примерно не си харесвам ръцете и хубаво да направя ги отрежали. То просто е нелепо, нали? Така. Пускаш си дълъг маникюр, коригираш каквото можеш, така че на тебе да ти е окей. Но нямаш комплекс. Нямам, да. Не мисля. Не мисля даже, всъщност, ако някой ми гледа видеята, ма най-първите видеа, ще забележи как аз снимам. Хващам камерата и така е. Снимам от страната, от която се харесвам. Новите видеа, които дори в момента снимам, аз се обръщам и ми се вижда всъщност профила и се вижда носа ми. Да. И не се притеснявам да го кача, не се притеснявам, че някой ще каже, о, отвратителен нос имаш. Защото започна да се заглеждам и искам да ти кажа, че много хора всъщност имат наистина, а повечето хора имат, нали, разнообразни носове. Един дълъг, един къс се тая. Дори някои път чипите носове пък са много широки, да речем. Да. Обаче именно това носле си отива на това лице. И аз на ап съм си правила малък чип нос. Да. Изглеждам като... Не искам да ти казвам какво. Не трябва да цензурираме. Трябва да ми покажеш тази снимка. Не, аз преди да тръгна ще ти го направя. Просто това нещо е нелепо. Нелепо е. Но аз съм друг човек. Изглеждам буквално глупава. Аз съм анти тези неща. В смисъл до някаква степен, защото и консултирам много пациенти. Против съм да си промениш, да промениш до такава степен драстично начина, по който изглеждаш, защото за мен начина, по който изглеждаш, не е просто, това ти е наследството, не е просто една-две генерации преди това. Това ти е наследството, години, кръвта в вените, която се е носила и която се е сливала с поколенията, за да те формира точно теб, да бъдеш ти такъв какъвто си сега. Ако може би, нали, ако един и много суетен човек, аз съм суетна, ти си суетна, ако наистина ми беше, имах някаква супер грозна черта, която не ми харесваше и беше комплекс за мен, може би в стремежа си, защото изначално всеки човек стреми към съвършенство, щях да отида да легна да я коригирам. Но ако някой просто... Повечето хора, да не ти кажа 80-90% го правят това, те имат нужда от някакви минимални промени.
минимални промени, но просто се фиксират, болно фиксирани сме в най-малкия детайл. Ето сега, примерно, ти като дойде тук, ти каза, ох, въобще, нали, коя камера ме снима, въобще не ме интересува, нали, как изглеждам аз. Това е човек, който е уверен, смисъл, дори да не се представиш в най-добрата ти светлина, дори да не те снима камерата под най-добрата светлина, ти знаеш коя си и знаеш, че ще бъдеш себе си и ще дадеш тези съвети, които ги даваш и на твоите последователи, че ще бъдеш искрена и че ще бъдеш пълноценна и ползотворна в този разговор. Просто липсата на увереност вътрешна, която имат повечето хора, точно това ги кара да се фиксират в някакви супер дребни детайли, външни, да, които, за съжаление, когато те не се коригират или те, когато се коригират, пак не променят. Започваме да коригираме това и търсиме следващия външен детайл. Точно така. И нещо, което от теб съм научила. Ако, например, си коригирам, казвам носа, тъй като това си било моето нещо, при друг човек ще бъде скулите. Ако носа ми стане чип директно, тук ще ми се отвори пространство. Да. Тоест трябва да слагаме, примерно, ботокс. Имам приятелка с много късо, но след операцията е станало много маничко и съответно. Всяка, там през няколко месеца слага ботокс, след това брадичката отварят е удължена, след това има тук какво се слага в челото, ти ще кажеш нещо мазнини или какво слагат. И изведнъж от една корекция се оказва, че лицето ни става диспропорционално и реално не става по-красиво и всъщност тя красотата, както ти каза, тя извира отвътре и чара е нещо, което ти не можеш да придобиеш, да получиш, защото си променил някакъв външен белег. Това няма как да стане. То извира от начина на говорене, от енергията, която излъчваш. Знаеш, когато си не се чувстваш добре, думата депресия е грешна, но понякога минаваме през периоди, в които сме меланхолични. И тогава нашата енергия и нашия чар започват да се изпаряват, нали така? Докато когато си енергичен, усмихнат, това нещо няма кой да ти го даде. Няма скула или брадичка, да, която да те направи по-чаровен. Това е реалността. И за това, когато ме срещат последователи на живо, ми казват повече те харесвам на живо в пътя. Да, как, и мен така. Ама какво е това нещо? Викам как, виж какви хубави снимки. Да, но ти си някак си съвкупността. Енергията, да. Да, виждам ти енергията, това, жестикулирането, усмивката, прегръдката. Аз се прегръщам с хората. Смеем се. И какво като тук косата ми леко стърчи. Да. Никой не го помни това. Никой това не го забелязва. Исках да те попитам, защото все пак да напомним, ние се отвличаме в всякакви теми, но това е подкаст Aesthetic Brain, всеки четвъртък нова гънка за здравословен начин на живот, красота и естетика, медицина. Твоята рутина за красота каква е? Сутрешната ти рутина. Да заформя се една така тенденция, питам всички, пиеш ли вода с лимон? Пия, о, не. Но не с лимон. С какво? Не пия, мързи ме, честно ти казвам, забравям, преди пиех. Важното е да започна деня си с вода. Да. Но аз ако не изпия една-две чаши вода, не мога да консумирам нищо друго, нито кафе, нито пък да огладнея. Защото аз се чувствам много дехидратирана сутрин, съответно, ако тръгна да ям сандвич или каквото и да е било друго, мен няма да ми е вкусно, аз не мога да го сдъвча. Тоест, задължително пия вода. От известно време не пропускам фреш, но не от цитруси. Аз ти казах и по-рано дойдох с един фреш от ябълка и морков. Покрай приятеля ми започнах да пия зелени фрешове, конкретно много обичам в момента ябълка с магданоз. Не съм любител на магданоза, не го махам от салатата, но какво да ти кажа? Все ми е тая, но в комбинация с зелена ябълка много ми харесва. Това е един страхотен фреш, който така да те вдигне и зареди сутринта и с витамини, и с енергия. И след ти това сама ли си ги правиш? Не, купувам си. Аз излизам не рано, брамчиш, карам деца. Да. Като цяло аз така вкъщи да се застоя, просто не знам. Значи трябва да имам много сериозен проблем. Не. Ставам, взимам си фреш, кафенце с овесено мляко и чак тогава ям. Тоест аз съм от хората, които закусват към 11-12 и си правя нещо като бранч. Тоест, дори да е супа, е към това време. Преди това не съм гладна и всъщност те са ни учили като деца, не пропускай закуската. Аз за себе си знам, че закуся ли сутрин съм непродуктивна и не се чувствам добре. И дори като съм така на хотел, където има хубава закуска сутрин, ям, защото виждам и страхотни палачинки, но след това малко съжалявам. Пада ти енергията. 11-12 на обяд, да. Да. Аз съм от хората, които очевидно трябва да правят сутрешен фастинг, ако така можем да го наречем. Да. Хапам 8-9 вечерта и след това ям към обяд. А рутина за красота? Кажи ми. Така, значи аз съм от тези любими пациенти, които не пропускат мазилата. Тъпките. Не. Може би не са 20, но аз без серум и крем нито лягам, нито ставам. Няма шанс. Аз съм с много суха кожа, знаеш, дехидратирана кожа. Различно е. Различно.
Различно е. Ей, ставам ти асистент. Пиар ти ставам. Няма какво да кажа на тая реплика. Няма какво да кажа. И ако не се намажа и не пия вода, веднага ми личи. Веднага просто ставам по-сива, бръчките почват да се появяват, аз имам фина, тънка кожа, красива кожа се води. Който научи на това, аз имам удоволствие да познавам баба ти, която знам, че е била и работила с козметика. Тя. Да, тя ли те възпита това нещо от теб? Това е първият човек, който в седми клас ми каза, ще ти махна космите на ръцете. Ще изсветля космите, не знам си къде. Така че аз от малка съм в нейното... Тя ме е гледала много, въпреки че е от Габрово и там ми беше салона точно на центъра. До ден днешен има хора, които си говорите, а баба ти правеше майка ми, баба ми. Тоест тя си беше наистина име в тези среди. И от нея и нейната кожа и начин, на който тя се е поддържала, аз може би съм се вдъхновила, тъй като знаеш, че през поколение става това. Майка ми и леля ми са били отвратени от това да има само мазила и кремчета и не знам какво си. И те нямат чак такова отношение. Даже аз съм тази, която ги учи. Подарявам им и започвам. Сега мажеш това. Не пропускаш. Даже им пиша. Намаза ли се с крем? Веднага мога да позная дали майка ми е с крем или не е с крем. Не знам как им е приятно на мен. Започва да ми опъва лицето. Е така почвам да правя някакви мимики, което и това не е окей да се бръчкаме. Какво ползваш сега? Какъв серум и какъв крем? Марки, мога ли да споменам? Може значи, и по съставки, може и марки. Не, в момента използвам един много междуто серум, който ще излезе на пазара и се води, че наистина забавя стареенето. Да. Обясниха ни защо. Имаше и човек, който е в средите на научните работници. Тоест човек, който наистина е специалист. И ни го обясни. Междуто слушах много внимателно и така ми стана интересно. Викам, добре, айде ще пробвам. Има ефект. Чувствам се добре. Кожата ми ти самата ми каза, супер, че е свежа. Супер си, да. Тук всички казаха, че си много свежа. Благодаря. Ето, не се чувствах така, ама днес дойдох слова енергия, защото тук ми е хубаво просто всеки път, като дойда. И ме заредихте много. Но този серум е по-висок клас. Но пък крема ми е среден клас. Да. Е, последователите ми знаят това козметика ползвам. Даже не е нужно да казвам. Норвежка е. Извинявам се, финландска е. Да. И просто всички си знаят коя е тя. Така че комбинирам различни марки, гледам да се съобразявам с нуждите на лицето ми, на кожата ми, а не с това, което е модерно и което ми рекламират. По принцип аз не се влиявам много от реклами. Може би за това съм инфлуенсър, а не последовател. Почти не следя инфлуенсъри. Аз това е следващия ми въпрос. Ти естествено, значи днеска водиш разговора в посоката, в която аз съм се подготвила да водя този разговор. Как е възможно? Синергия. Синергия, абсолютно. Следващия ми въпрос беше, от кой се инфлуенсва Антоанет Пепе? Абсолютно, ето гледай! Ето. От какво се инфлуенсваш ти? Пиша го тук, че е на бяло. Тук има нещо, се случва енергийно. Но от какво се инфлуенсвам? От живота, от разговори с... Между другото, от разговорите се инфлуенсвам най-много. Тоест, ако седнем на кафе с теб и си говорим, със сигурност някъде ще ми повлияеш за нещо. Да ще си взема нещо хубаво. Ще направиш психотерапия, self-healing ето, сесии. Ето, взимам го. Да. Взимам го. Аз съм за. Аз ще се запиша. Но поне... стига! Имам нужда от самоизликуване. Може заедно да ги правим, имайки предвид, че... Не, аз съм добър психолог като тебе. А не съм сигурна, щом ги спираш да стават като маймунки, значи си много добра. Но реално, ето, искам това да го направя. Наистина ми идва отвътре и като те слушам и направя така, щастие извира от мен. Обаче си казвам, добре, без тъпия, как да го направя? Тук българи не иска да види един, втори, пети сертификат, въпреки че те много често са за буклука, нали? Два дни да отидеш на семинар, не те прави експерт. Аз ще ти подпиша, аз съм доктор, ще ти подпиша един курс, че си минала при мен за психотерапия. Какво ти трябва? Някакъв сертификат, някакъв печат? Това са просто едни хартийки. Аз ако ти кажа, че на мен даже... Айде сега, то така не е хубаво да се говори, но дипломата ми от медицината не я приемам с такава тежест. Опитът. Че съм направила кой знае какво. Да, по-скоро опита ми и всичко, което съм преживяла и най-вече грешките ми. Нали? Това е нещото, което тотално ми е променило виждането и това ме е накарало да чета повече, да искам да стана по-добра. Просто грешките, които са ме съсипали, те са нещата, които са ме движили напред. Стъпките нагоре. Да. След това. Стъпало нагоре. Между другото, аз затова и не участвам в много социални кампании. Знаеш колко много отказвам или участвам анонимно, защото съм имала една страхотна социална кампания, която се извъртя срещу мен, което беше много странно, защото вложих не само време, усилия, но и парични средства, за да участвам и да подпомогна дадената социална инициатива. И всички ме нахулиха за това нещо, че аз съм лош човек и как може да приличвам, не знам си какво. Тоест, аз съм се научила. По-добре, като правиш добрини,
Бе, държи ги за себе си. И сега, ма ти защо не правиш, не знам си какво. Правя го, просто не говоря за него, предпочитам. Защото като правиш добро и нали, ти се върне негативно, ами то е много неприятно, нали? Да. Осъзнаваш. Да. Така че ето, аз съм си, знам. Има неща, за които не говоря. Когато ме канят на интервюта, аз отказвам. Казвам не. Нека друг да бъде лицето, аз съм отзад. Може да ме използвате зад колисно и там, където по друг начин мога да помогна. Тоест, и аз така се уча от грешките си. Пак да се върна на моя въпрос. От да. Кой си инфлуенсваш ти? Ами ето... Кой следиш? В случая, например, теб те следям. Да. Дори в TikTok те гледам. Да. Само да кажа. А и ти реално ме вдъхновяваш, защото аз припознавам в теб експерт и авторитет в дадена област. Стига сега, моля ти се, Антонет Пепе, следи мен. Айде, кажи някой световен. Виж, кажи в TikTok някой. Гледам. Не, защо казвам това? Защото за мен наистина е важно да се уча от хората, които следя. Аз не ги гледам само за да се възхищавам как изглеждат понякога. Разбира се, ще си кажа, колко красива майка, виж, нали, да. Как се поддържа. Но като цяло си избирам хора, които даже не са толкова популярни. Те ми излизат, примерно, в сърча. Виждам нещо, което е полезно, нещо, което ме забавлява, нещо, което ми е приятно и тогава мога да ги последвам, но честно ти казвам, не съм от хората, които скроват безцелно и лайкват чужди постове, защото ако започна да правя това, аз няма да имам време да, както се казва, да се нахраня дори. Да. И минимално време го правя това нещо. Така че ако трябва сега да ти кажа имена, ми е много трудно. Да, да, да. Следвам дъчанки, хора, които те, даже част от тях нямат много последователи. Просто ме кефи стила им, какво си правят за закуска. От къде черпиш идеи за своето съдържание? Ами ето това е, извира ми от някъде. Когато започна целенасочено да търся нещо, което да направя подобно, не ми се получава. Примерно в TikTok, знаеш, има трендове и там искаш, не искаш, трябва да правиш това, което се прави. Да. И не ми е готино. Качвам го, защото трябва. Нали, не е готино. Да. Не е готино. Точно затова ти казах, че съм индивидуалист и затова и книгата ми няма да намериш подобна книга. Аз не съм взела една книга и сега ще напиша същото. Моите истории по този, скелет. Да. Не, трябва да си ми дойде отвътре. Ченелинг, буквално. И защо ти го казвам това? Защото в момента се уча да прекарвам време на саме със себе си. Започвам да медитирам лека по лека. Да, това е мати направо. Следващия ми въпрос. Кажи ми някаква практика за медитация, някаква самопсихотерапия. Какво правиш, освен тази бюти рутина, която всъщност това пак ни помага ние сме в по-добро здраве и да изглеждаме добре. Сега нещо, ще ти кажа нещо правиш, интересно. Като полезен съвет, така че да може някой да си го вземе и да си го изкопира за себе си. Е, така ми го кажи. Значи, и аз да почна да го много правя. Хора казват, че като си затворят очите да медитират, започват да мислят някакви различни неща и всъщност не могат да се отпуснат, нали така? Да. Скоро какво прочетох в една книга, която за мен беше абсолютен геймченджер. Всъщност на въпроса ти коя си, ти какво би ми отговорила? Коя си ти? Така, говори ми просто без да се замислиш. Коя си ти? Аз толкова съм свикнала да се представям доктор Мария Хаджийска, че просто вече това го махам. Ти си доктор? Доктор съм. Така? Да. Друго? Лекар, обичаш живота, влюбена жена. Супер! Занимаваща се с красота. И когато започнах да чета тази книга, всъщност авторът ти казва, ти не си нито едно от тези неща. А, какво съм? Ти си съзнанието, което осъзнава, че си тези неща. Да, така е. Разбираш ли? И когато това го прочетох, аз направо ококорих очи. Така е. И си казах, чакай малко. Тоест, ако съзнанието ми не е тук и сега, всичко, което тук що главата ми и мозъка ми казаха, че аз съм, аз няма да го осъзнавам, че съм това. Да, аз затова... сега не съм доктор, в момента не съм лекар, не съм нищо. Не, ти осъзнаваш да. Това, което ти правиш в момента. Тоест има, даже той го описва много готино, като двама са квартиранти, единия действа, другия го наблюдава. Всъщност съзнанието е това, което си ти. И когато го прочетох това нещо, всъщност медитацията го приложих. Аз започвам да овъртингвам и да си мисля. Какво трябва да сготвя децата, какво правят, нали, всякакви неща. Запазих ли онзи хотел за пролетната ваканция на децата? И си казвам, няма проблем. Защото аз осъзнавам, че ги мисля тези неща вече. Аз осъзнавам, че мозъка ми мисли, но моето съзнание си почива в момента. Разбираш ли? Да. И всъщност тогава това, че ти овъртингваш, не е проблем да медитираш. Отделяш се, т.е. един да, ти се отделяш като един страничен наблюдател, наблюдаваш как имаш тези мисли, наблюдаваш се как седиш в стаята и си казваш, ако някой сега дойде, като във филмчетата, нали, като започнат вудокуклите да ги контролират, т.е. съзнанието там изчезва. И това, че ти си доктор, лекар, майка, жена или там каквото и да е било... Ти не го осъзнаваш, нали? Някой друг вече е влязал в теме. Да, да. Разбираш ли? И всъщност това за мен беше геймченджер, защото сега, когато седна и когато съм много изнервена на деца, на какво ли не, сядам, започвам да мисля някакви неща, дистанцирам се и започвам да се наблюдавам и реално след
тази медитация, аз мога дори да анализирам тези неща, защо съм си ги мислила, защо не е окей, защо е добре това нещо да спра да го прави или мозъка ми да спре да го прави и всъщност каква искам да бъда спрямо своите възприятия. И не трябва да плащаш на психотерапевта. Да, ти почва да справиш психотерапия вкъщи. Много е трудно да се насилиш да медитираш, защото от 20 минути до час може да медитира човек. Много е полезно да медитираш, да. Много е трудно да започнеш. Да. Аз не медитирам, не искам и да почвам. Така, моята история е кратка. Да, при мен обаче онзи ден, какво ми случи, бях много стресирана, отидох в детската, даже влезе приятеля ми и излезе. Аз излязох освежена, т.е. то е било може би 5 минути, в които аз просто застанах, почнах пак да мисля някакви неща. Като медитираш, какво... Какво си казваш? Аз съм супер силна, ще се справя с който... Не. Те как, започват мисли за битовизъм. Как излиза, добре, как излизаш, заключваш се с ключа в стаята? Какво си казваш? Аз ще се справя с тези проблеми ли си казваш? Кое е нещо, значи, което надъхва? Ти си като мене, не, да. Не, аз ти казвам, главата аз е пълна с мисли. Край. Не си готова, да. No, не си мисля какво трябва и не трябва. Идеята е просто ми да се изключиш малко, да се опиташ, както казах, отстрани да се наблюдаваш или в един момент... Ама мислите в един момент даже спряха да излизат от мен, то беше много странно. Изведнъж просто аз бях там и седях. И всички мисли за битовизми и за това, което трябва да стане или не е трябвало да става, те просто спряха да извират. И после като стана и като излезна от стаята, чувстваш се през ден. Ми не, ти си супер окей. Защото ти се центрираш, да. Ти се оземяваш. Затова казват граундинга, колко е важен. Mm-hmm. Аз някакът лягам на земята и така, като за едно ще ме взимат на земята, земните. Къде, да, граундинга е супер полезен, но къде на земята? Не трябва ли да има почва? Я ми обясни за то граундинг. Каква почва? Аз съм на 18-ти етаж, лягам на земята и така. И просто получаваш ионите. Да, просто да си легнал, да си в състояние, в което... Тъй като не знам при теб как е, но аз понякога спирам да дишам. Аз си мисля, че дишам, а то едно плитко такова, което не е дишане точно. Да. И осъзнавам, че аз не съм дишала. И примерно си поемам високо дъх и ми казват околните, ети, защо нали, въздишаш? Аз съм наред, по същия не? Начин. Тогава ти махаш стреса от себе си. Когато го направиш това нещо, да. Ти изкарваш негативната емоция и стрес. То не е лошо да се прави. Особено когато забравиш да дишаш. А пък повечето хора не знаят как на да дишат. На мен ми се случва супер често и когато съм с много хора. Повечето хора, когато си поема дълбоко дъх и издишам, те си мислят, че съм отекчена и че все едно ме отекчава това присъствие, този разговор, че трябва да съм там, че трябва... Даже с пациенти ми се случва. Не, ти по-скоро може би си набрала в рамките на деня или ако сте някъде на вечеря, да. Ти даже може и да се отпускаш в този момент. Точно обратното. При мен е точно обратното. Отпускам се. Другото, което задължително започнах да правя, спортувам всеки ден по-малко. Спрях да ходя на фитнес 3 пъти в седмицата. Обожавам тренировката си, но за мен това време, което отделям да стигна до фитнеса, да направя тренировка, да се изкъпя, да се оправя, деня ми мина и трябва да взема едното дете от училище, което е абсурдно. Така че сутрин или вечер, между 20 до 30 минути, което звучи като нищо, аз ти гарантирам, че в момента изглежда много по-оформена и добре, защото го правя всеки ден. И онзи ден така се снимах, защото имам една кампания за... Ти ме виждаш, че съм малко по-тъм, да. За един тен. И видях, че и мускулите на ръцете, и на тупето, всичко е много по-оформено. Но това е пак вид... То даже не е точно дисциплина, ами да осъзнаеш... Постоянство и да знаеш, че ти помага. Защото аз пак се затварям сама в една стая. Няма кучета, няма деца, няма мъж, няма никой и тези 20 минути са мои. Медитираш, спортуваш? Да, уча се да медитирам. Пиеш значи, вода? Това е много важно да го кажа. Учиш се да медитираш? Пия вода, ям много конкретни неща. Аз от малка не ям реално месо, между другото признавам си. Веган, не. Чакай да кажа сега, защото тук може и да гръмне новината, но... Айде, ще съберем последователи Aesthetic Brains, подгответе се. Готови сме. Като бяхме болни от онази болест, където бяхме под карантина, да ни цензурира YouTube. Да, няма. Но аз цензурира. Не я казвам. Няма да я казвам. Ще подкаст. И слушай, какво става? 7 дни, аз бях ни жива, ни умряла. Да. Не се чувствах още добре. И се храних алкално. Тоест, подвезе, че се знаеш. Нищо да реших, така се лекувам. Така се го бях решила. И на 7-я ден казах, искам пилешка супа. И всички моля, чакай бе, ти не ядеш месо, 13 годишна, моля, искам пилешка супа. Просто се почувствах като детето на 6 сети, което иска пилешка супа от майка си, разбираш ли? Да. И от тогава започнах да ям от време на време пиле, но не целенасочено, айде днеска да ям пиле, просто ако има нещо вкусно с пиле, ще го опитам, което е много различно. Аз преди не докосвах никакви меса, освен риба. Но
Това се промени в режима ми напоследък. Да, не е често, знам, че пиретата не са окей в момента, наясно съм с това. Но ето, оттам тръгна това нещо, което така се промени. И оттам насетна обаче. Аз имам неща, които знам, че ми влияят зле. Като масло, сирена тип бри, камембер. Знаеш какво не съм за кето. Тялото ти обича и какво тялото ти... Значи като чуя кето, аз просто правя така. Да. Да. Нито ходя по такива заведения кето, хапвам си това, което... И между другото съм си правила и генетичен тест и се оказа, че точно това, което ям, е точно това, което всъщност се трябва да ям винаги. Сухи меса, ако ям месо, трябва да е сухо, ето. Аз не ям червени меса, никога не съм харесвала. А рибата също трябва да е суха. Мога да ям въглехидрати колкото си пожелая. Значи аз мога да ям баници, да, с пълнозърното тесто ще е баницата, ама ще е баница. Нямам проблем. Да. Паста, пица, нямам проблем. Но мазнини, така че виж, човек трябва да се усеща. И да не прави това, което е модерно, а това, което всъщност тялото му приема добре. Защото ако изпия една чаша мляко, аз се подувам тройно. Еми не пия мляко, пия овесено мляко. Да. Но това е да се усещаш. Намерила си формулата, да, която теб те кара да се чувстваш добре. Точно така. Вечер преди да заспиш, кое е нещо, което правиш? Питахте сутрин какъв е твой ритуал, вечер какво правиш? Със сигурност си махам грима много старателно. Браво. Независимо дали има грим или няма, лицето трябва да се почисти в дълбочина. Dermatology approved. Yes. И трябва да има измивен продукт, не само мицеварна вода. Благодаря. В смисъл, това е задължително, защото като видя някой само с тампоните, и особено пак казвам, или кърпичките. От мен, а не, това даже не, това даже не би трябвало да съществува. Да. Абсурдно е, аз не мога да си представя, нали, да не си се изкъпал добре и да мажеш лосьон. То горе-долу е същото, в крайна сметка. Хубаво почистваш лицето, след това пак казвам, сероми задължително, олия използвам вечер, понякога и само олия, ако съм много... реално олиото, знаеш, то си омазнява в случая, но до сутринта кожата ми е изяла всичко, смятай. Да. Значи още вода трябва да пия, може би. Сега като се замисля. Така че си правя всички тези неща, понякога масажи, намерила съм един ап, ма даже му забравих името, да, да си правя кажи, масажи. На тези практики, които правиш за медитация или някакъв полезен ап, който и на мен ще ми влезе в утре. Сега не мога да се сетя как беше. Еми то е за масажи, нищо ще оставим в описанието. Да, но има ап, който те учи как да си масажираш лицето само с ръце, без никакви уреди. И реално има ефект, когато... Това е гена на баба ти, който просто тече в момента. Е, да. Най-вероятно е това. Но, честно да ти кажа, а тук пак според мен зависи от лицата на хората. Аз като цяло имам си jawline, както се забелязва. Не. И да, за мен винаги е много готино да имам скули. Тоест аз харесвам процедури, които да оформят скулите. Да повдигат. Да повдигат, да. Даже при вас съм си правила... ремоделинг. Да, така ли беше? Да. Е, много ми харесва, да, мигновен ефект и след това изглеждам все едно някакви филари, но реално е само от това. Тоест лицето ми е податливо, което е добре и не пропускам. Няма как да си легна и да съм излизала и да не съм излизала. Задължително се прави вечерна рутина. Това е много важно. Пия чайове вечер, не защото е полезно, готино ми, особено преди лятото. Слушаш ли музика, гледаш ли видеа, гледаш ли YouTube, гледаш ли TikTok вечер, как заспиваш? 5 сега минути преди да заспиш, какво правиш, защото аз съм заспивам с телефона. Сега ще ти вкарам Human Design малко. Ти си манифестор, аз съм прожектор. Ние като цяло, като легнем, е добре да се изчистим от енергията на останалите. Тоест, ние не сме от тези типове, които веднага като си легнат, трябва да заспят. Това са видовете, двата вида генератори. Манифестиращи генератори. Те лягат и веднага шалтера трябва е така да изключи, да, и да заспят. При нас има период на адаптиране. Лягаш, можеш да четеш книга, да гледаш филм, да гледаш YouTube, да си говориш с някой. Няма значение. Просто така да си останеш със собствената енергия и след това да заспиш. Разбираш ли? Да. Което всъщност е добре, че го правиш. Ако ти беше генератор и ми го беше казала това, щях да ти кажа, не работиш достатъчно. При нас е друго. Ние си пазим енергията и реално вечер трябва да разкараме енергията на пациенти, на непознати, хора, познати. Да, дори да си в шопинг център някъде. Факта, че е имало хора, те пак по някакъв начин са те заредили с тяхната енергия. Така че, да, не заспивам веднага. Ако заспя веднага, съм наясно, че съм преработила нещо, съм се преизтощила, което не е добре и веднага ми лечи на сутринта. Независимо, че съм спала 8 часа, сенките са на лице. Тоест, много е важно ние да се пазим. И вечер напоследък чета, главно това правя, защото осъзнавам, че синята светлина не е много полезна за лицето. Вече след 30 трябва да се мисли за тия неща. Не гледам много сериали, защото смятам, че ако седна да гледам един сериал, ще ми отнеме прекалено много време. Най-голямата грешка е вечер да гледаш сериал. Защото... Да, може да легнеш в 3 или да, в 4, ако ти стане интересен край. Така че по-скоро, ако гледам нещо, е нещо кратичко, което
който няма така да ме, да ми задържи вниманието и да гледам цяла нощ. В момента много си пазя съня, дори като излизам на рождения и така нататък. Ти за това изглеждаш толкова добре. Благодаря ти. Заради ползотворния сън. Изляза ли? Аз на другия ден броя си часовете. Примерно съм се прибрала в 30 и броя часовете. И ако знам, че не мога да ги постигна, няма да изляза. Т.е. трябва да знам, че децата и да са при мен на сутринта, те спят до късно, слава Богу. Т.е. аз знам, че те ще стана 9:30-10 и аз мога да си събера минимум 7 часа сън. И всъщност това е може би най-важното нещо, което искам да подчертая. Факт е, че ако не спим добре, няма доктори, няма кремове, няма серуми за 1000 лева, клиники, няма нищо. Какво да стане. Да, не. Така е. И отделно, че тя енергията се изчерпва и то ти изглеждаш смазан така или иначе. Така че това е другото, което също започнах да правя. Сауна и парна баня. Много често ходя на спа, дори в София. Тоест, много е полезно един път седмицата да се ходи. Колко пъти ходиш на сауна? Поне един път седмицата ходя. Къпеш ли със студена вода? Да, ледена. И тази кофата, и леда, и всичко просто уникално. Дори ако има такава ледена, нали, знаеш, ни по-големи има като казани. Ти си някакъв ходещ анти-ейджинг биохакер проджект, направо, да. Това хак ли е? Да, хакер биохакер. Това е биохак. Мето утре отивам на спа с децата, всички, цялото семейство. И ледената кофа с вода. И сауната. Да, точно това правя. И... вау, наистина дори някой път ми се случва да заспя след това в релакс зоната за 20 минути. Този сън е по-дълбок, отколкото 8 часа вкъщи. И повече те рефрешва. Всички биохакове ги правиш. Аз... сама съм ги осветила. Да. Аз сауна не можех да правя. Не ми беше готино. Обаче, точно в онзи хотел, когато пише книгата, имаше сауна. И врата към снега. Сауна и лягах в снега. Е, така, ангелче. И пак сауна 2-3 пъти за по 5-6 минути. Тогава се учих. Да. Сега 10 мога да издържа в тази финландската най-тегавата, но ефектът е вау. Наистина после лицето ми е едно румено, красиво, така че съветвам, има си процес, трябва да се научиш да го правиш. Това не е нещо, което всеки може от раз. И парната баня ми харесва, но много по-малко от сауната. Имам традиция в този подкаст, предишния гост задава въпрос на следващия гост и моя предишен гост беше Александра Богданска, която задава следния въпрос към теб. Къде щеше да си сега и какво щеше да правиш, ако не трябваше да се грижиш за децата, да бързаш за работа или за ангажименти? О, нямаше да живея в България, щях да обикалям различни държави всяка година по една и да живея на различни места. Не просто да пътувам и да се наслаждавам на красотите и на културата, а буквално да живея на дадено място за известен период от време. Това е нещо, което ако системата беше образователна по-различна, дори с децата щях да го правя, тъй като толкова много можеш да научиш от другите култури, от... хората по света. Това е голямо богатство и факта, че миналата година пътувах много често за по-малки периоди. Уау, чувствах се страхотно. Взимаш си какво ли не. Взимаш си въпроса и се зареждаш. Така че това щях да правя. Щях просто да съм най-космополитен човек. Нямаше да се задържам на едно място. Ти сега също си достатъчно космополитна, просто по различен начин. Намерила си твоя начин да го правиш. Благодаря ти много за този разговор. Беше много полезен за мен. Научих много неща за тебе, за мене. Надявам се да е бил полезен и на нашите слушатели. Aesthetic Brain всеки четвъртък, нова гънка. И дано сме ви дали малко поле за размисъл, така че да сме били полезни. Благодаря ти. И аз много. Yes, no.